Thank you.
международен фолклорен фестивал Еврофолк Черно море. 16-то издание на фестивала ще се проведе от 17 до 22 юни 2020 година в Царево и Китен и ще даде среща за творческа изява на хиляди участници от стотици български и чуждестранни фолклорни колективи, радетели за запазването и пропагандирането на фолклорните музикални традиции. Заповядайте! Дванайстото издание на Европейския шампионат по фолклор Еврофолк предстои. От 1 до 6 юли 2020 година участници от всички краища на Стария континент ще радват публиката в едни от най-красивите български курортни селища – Несебър, Слънчев бряг, Поморие, Свети Влас. Високи награди и телевизионна популярност за участниците, класни и завладяващи изпълнения за публиката и телевизионните зрители. Заповядайте и станете последователи на идеята за сближаване между народите чрез музика, песен и танц.